Здравейте, аз съм Нелия. Днескашното видео ще бъде за Атанаска от... Някъде се врахи откъде беше. Днес искам да ви кажа, че за Атанаска, че тези видеота, които тя прави, са противни, отвратителни и направо не знам как да ги нарека. И тя си мисли, че чрез тези видеота тя става по-популярна, но всъщност видеотата не я правят популярна, а вие. Защото коментирате каква е била, курва била, не знам с каква била. И това за нея, тя мисли, че вие коментирате, защото я харесвате и затова пишете тези глупости и така нататък. Но ние го възприемаме по съвсем друг начин, тя по съвсем друг начин. Вие просто трябва да престанете да й коментирате клипчета, оставете я направо, защото тя се напива заради вас. Иска да покаже, че е интересна, тя иска да бъде известна и така нататък. Но просто не дейте повече да коментирате, няма смисъл. Няма да престане, защото дори вие знаете, че вие правите популярна. А би трябва ли такова нещо като Атанаска да бъде популярно и да продължава с тези глупости, които прави? Аз не мисля така. Добре, както и да е, това беше нещо, което иска да кажа за Атанаска. И да ти кажа, Танаске, само за тебе, ако гледаш това видео, че ти си много яка, много готина, но нещата, които излизат от твоята уста, са отвратителни и нещата, които пиеш, също. Затова се осъзнай по-скоро и спри да правиш такива работи.